Здравейте, скъпи приятели, отново с вашите въпроси. Сега ще се спра един въпрос, който изпратил Златко Канев, който се интересува от това кой е Зак Браун. Пита и за съдбата на Йоска Пито. Йоска Пито вече беше освободен от Макларан, а централната фигура в отбора днес наистина е Зак Браун. Зак Браун е много интересно лице. Всъщност е човек, който има доста сериозна кариера в автомобилния спорт. Започва в картинга, 71-а година, роден 45 годишен американец, който определено в своя живот е натрупал опит като състезател. В Формула 3 е карал и в сериите GT в Европа, в Съединените щати, но успоредно с кариерата си на пилот, в някаква степен като Тото Волф, още от сравнително ранна възраст, започва да разбира, че силата му е в развитието на бизнеса около автомобилните състезания и създава една мениджърска компания, която в общи линии е била посредник и в последните години при сключването на също много сделки в автомобилния спорт на най-високо ниво. Включително от години той работи с Макларан, например, е бил посредник при сключването на спонсорско сделка между Макларан и Джони Уокър. Днес той е на мястото в голяма степен на Рон Денис, един човек, когато самия той уважава страшно много. В същото време, за разлика от Рон Денис, обаче Зак Браун има един доста различен поглед към медиите, към модерния свят. Трябва да кажем това, че колкото и да е странно, той примерно запазва и до ден днешен позицията си на шеф на Motorsport.com, един от най-популярните сайти, който пък сега се обедини с цялата група сайтове около Autosport, които High Market продадоха, и сега цялото това портфолио отива в ръцете на Liberty Media, които държат и Формула 1. Става много интересно. Зак Браун беше спряган, впрочем, за един от бъдещите наследници на Бърни, т.е. той трябваше да поеме унази част от работата на Бърни, която е свързана с бизнеса, което всъщност направи Чейз Кери и Шон Брачес, който има пък близка кариера до тази на Зак Браун, изградил и ESPN в автомобилния спорт. А Зак Браун сега като ръководител на един конкретен отбор на Макларан ще има възможност да го поведе по нов път. Нали? Ако неговите колеги Чейз Кери и Брачи ще водят цялата Формула 1 по нов път, Зак Браун ще трябва да се концентрира върху работата си в Макларан. Той, между другото, можеше да избия. Нещо, което се отдава на изключително малко хора на земята, да могат да изберат между такива позиции. Нали? Да бъде шеф на цялата Формула 1 и да бъде шеф на Макларан. Той си избра Макларан и лично аз съм много любопитен от начина, по който той ще води отбора. Това, което чувам вътре от Макларан, е много интересно. Сега вече в Макларан климатиците не стоят задължително на 21 градуса, колкото беше по времето на Рон Денис. Там не можеше да има промяна в вътрешния микроклимат. Не можеше да има винт, който да не е позициониран хоризонтално, точно така както Рон Денис иска. Сега вече има примерно покривки, които могат да се видят на вързоп в края на някои от фуетата, нещо, което беше немислимо по времето на Рон Денис. Сега дали тая промяна, това освобождаване в някаква степен ще даде по-добър резултат за Макларан, предстои да видим. Но при всички случаи Зак Браун е много интересна личност, която има съвсем различен поглед към нещата от Рос Браун. Благодаря на Златко Карев. Ще бъдем отново заедно с следващи ваши въпроси.